Първо, защото България е силно привързана към правата на децата. Това е за нас много важна част от човешките права. И второ, защото именно това човешко право е особено важно за правилното развитие на децата, които по една или друга причина са попаднали в неблагоприятни житейски обстоятелства. Трябва да знаете, че дълго време България не обръщаше внимание на този въпрос, но след намесата на общественото мнение, на неправителствения сектор особено, политиците започнаха да обръщат внимание на този въпрос и с помощта на УНИЦЕФ и на Европейския съюз България изработи една много амбициозна програма за привеждане на децата, които живееха в големи детски домове, в подходяща фактически семейна среда, където се чувстват защитени, където могат да развият своите възможности. Само преди 10 години в подобни домове живееха 30 000 деца. Сега те са малко над 3000, което е, разбира се, огромен напредък. Разбира се, този процес не е винаги лесен, защото има различни трудни моменти. Трябва да е сигурно, че тези деца ще идат при по-добри условия, където те действително ще се почувстват обичани и където ще и обгрижени. Но така или иначе тенденцията е ясна. До 2015 година България трябва да приключи с домовете, в които специално за деца с увреждания, които са особено тежките случаи, и 9 от останалите домове за деца до 3 години трябва да бъдат затворени. Така че ние сме доволни от начина, по който извършваме тези промени. Макар и с известни проблеми, тъй като става дума именно за деца, това политическо решение, което беше взето около 2009 година, се оказа правилното и България ще върви напред по този път. При 1989 година, когато рухна предишната политическа и икономическа система, България се озова с много голям брой деца в сиропиталища, в детски домове, около 30 000 най-малко. И дълго време, по време на прехода, не обръщаше достатъчно внимание на условията в тези домове и на тези деца. Трябваше да се случат така доста неприятни събития, гражданското общество, българското и европейското, да обърне внимание върху някои крайно негативни случаи, за да може България да поеме по пътя на дълбоката реформа на тази система. Пътят е този. Постепенното затваряне на тези домове и привеждането на децата в среда, която е най-близка до семейната, ако не точно семейна. Сега такива деца са не повече от 3000, което, разбира се, е огромен успех. През 2012 година България беше домакин на една голяма регионална министерска конференция под патронажа на президента Росен Плевнелиев, който е силно ангажиран с тази проблематика, която се превърна в платформа за обмен на идеи, на политики в тази област, и по време на която страните, които участваха в нея, имаше над 250 участници от 24 страни, приеха така наречения апел от София, който сега вече започва да има не само регионално, а и глобално значение. Така че България е като член на изпълнителния съвет на УНИЦЕФ, на неговото бюро. Аз като заместник-председател на изпълнителния съвет на УНИЦЕФ полага огромни усилия да сподели свои опити с други страни.
именно за това организира едно специално събитие по време на сега на сесията на изпълнителното бюро, съвместно с УНИЦЕФ, неговия изпълнителен директор Антони Лейк. Искам да му благодаря специално за това внимание, както и на регионалния директор Мари Пиер Пуарие.